дами и господа, уважаеми зрители на Ню 7, здравейте и добре дошли на стадион Тича в град Варна, където след малко ще започне един от интересните матчове от този кръг на първенството между съставите на Черноморе и Левски. Главният съдия Ивайло Стоянов вече изведе футболистите на двата отбора на терена. На рефера ще помагат Крум Стоилов и Николай Стайков. Четвърти арбитър е Мартин Димитров. На вашето внимание Георги Иванов, за когото това ще е последен матч на Тича, след като през лятото той се завръща на Герена. Да пожелаем успех на Ивайло Стоянов, който ръководи един матч между тези два отбора преди година. Завършил наравно един на един. Тогава се стигна до неприятни неща за рефера, който в последствие бе наказан за около 3 месеца, но безспорно това е един от талантливите български съдии, така че още веднъж нека му пожелаем успех в днешния двубой. Бърз поглед към избраниците на двамата треньори, към избраниците на Георги Иванов и Елин Топозаков. На вратата на Черно море с номер 33 е Георги Китанов. В защита Михаил Венков, Кирил Котев с капитанската лента, Стефан Станчев и Сашо Александров. Беше изтеглен жребия. Поздрав между Станислав Ангелов и Кирил Котев, двамата капитани. След това и снимка за спомен. Тодор Паланков и Еденилсон Бергонси са двойката вътрешни полузащитници. Малко пред тях Георги Божилов. На двата фланга Иван Коконов и Бакари. А Валери Домовчийски ще води атаката на домакините. Това са привържениците на Левски, които се вълнуват преди матча с Лацио, който ще ознаменува 100-годишния юбилей на сините. Вратаря на гостуващия отбор се казва Горан Блажевич. В защита Мики Орачев, Станислав Ангелов, Аймен Белаид и Пламен Крумов. В средата на терена двойка вътрешни полузащитници Орлин Старокин и Владимир Гаджев. Тук е интересно, в ляво ще играе Радослав Цонев, а в дясно на полузащитата Мисяк, Цветан Генков и Валери Божинов в атака за отбора на Елин Топозаков. И двамата реализираха във вратата на Локомотив Пловдив за успеха с 2 на 1 на Герена. Срещу същия съперник Черноморе постигна победа с 2 на 0. Направил е някои промени Георги Иванов за този двубой в сравнение с срещата срещу черно-белите. Точно 3. Слави Сталев, Даниел Георгиев и Димо Атанасов остават на резервната скамейка. Вместо тях Кирил Котев, Бергонси и Валери Домовчийски. Абсолютно същия състав, който игра тук в матча срещу Ботев Пловдив. Две са промените в тима на Елин Топозаков, Орлин Старокин и Аймен Белаид в титулярния състав. Дъсли Мюлдер остана извън групата заради контузия. Аут са също Ларсен Туре и Кевин Бру. Даниел Димов, знаете, е наказан. А Стиван Петков, който днес празнува рожден ден, е оставен на резервната скамейка. Начало на двубоя. Станислав Ангелов изпраща топката в средата на терена, където Тодор Паланков с едно докосване се опитва да постави началото на контратака за зелено-белите. Бакари загуби лесно. 11 гола за него. От началото на сезона с екипа на Черно море той е на път да се превърне в чужденеца, играл за варненци, реализирал най-много попадения в А-група, ако днес се успее да се разпише или, разбира се, ако стори това до края на сезона. Валери Божинов, хубаво подаване към Цветан Генков, който се обърна на време, подаде в ляво от себе си. Атаката на Левски продължава. Мисяк отваря на фланга. Точно към него е насочено подаването. Връща малко по-назад към Пламен Крумов. Спорна обаче дойде тази топка. И футболистите на Черно море се справиха. Любопитен ще бъде сблъсъка на левия фланг, където Михаил Венков ще трябва да спира на пористия на Мисяк. Четири-две-три-едно. Това е схемата на Георги Иванов. От Георги Божилов се очаква да захранва с удобни топки Валери Домовчийски. Пламен Крумов изпълнява тъч. Цветан Генков не се получи комбинацията с Валери Божинов, който днес е сменил номера си вместо с обичайната десетка. Излиза с 86-ти номер. Защо е избрал точно него? Защото Божинов е роден през 1986 година и вярва, че този номер ще му носи късмет в мачовете на Левски. Интересни матчове изиграха двата отбора помежду си до тук в първенството. В среща от плейофите Левски надделя над Черно море на Герена с 1 на 0 след попадение на Даниел Димов в редовния сезон. Равенство 1 на 1 на Георгия Спарухов и загуба за сините с 1 на 2 тук на Тича. Нарушение междувременно маркира Ивайло Стоянов. Венков е свободен.
може да напредне. Подаването беше отново за Михаил Венков. Не се разбраха двамата с Иван Коконов. И топката излиза в аут. Ето го Горан Блажевич. Заговори се, че той може да бъде третия вратар на Хърватия по време на световното първенство в Бразилия това лято. Силни изяви за него. По рамката възползва се Блажевич от контузията на титуляра Пламен Илиев. Отнеха домакините топката в противниковата половина. Божилов с нея. Какво ще направи? Може да шутира. Бързо беше затворен. Топка за Цветан Генков. Задържа нападателя и след това е фаулиран. С големи очаквания дойде на Герена Цветан Генков. Видяхте как беше задържан за фланелката. Включване на Пламен Крумов, а той може да центрира. Прави го на границата на наказателното поле. Изпрати топката. Генков обаче е надскочен. Атаката на Левски не е завършила. Хубав финт на Владимир Гаджев. Освободи се добре, за да шутира. Хубав изстрел на Владимир Гаджев и отчитаме първата опасност пред една от двете врати. Георги Китанов успокоява своите съотборници. Владимир Гаджев се отчете с класно отиграване. Добре се освободи от Паланков. Шутира от движение. Малко над вратата премина този изстрел. Хубав плътен шут на Гаджев. Нямаше как да реагира Георги Китанов. И Левски пропуска. Добра ситуация. Станислав Ангелов. Пламен Крумов влезе навътре, за да покрие Валери Домовчийски. И за него се заговори, че може да се завърне в Левски от лятото. Оказа се в един момент ненужен в Ботев Пловдив. Премина в Черно море. Георги Иванов му подаде ръка в тежък за него момент. Несъмнено има качества Валерий Домовчийски. Атака на гостите. Пламен Крумов. Станислав Ангелов. Хубаво подаване зад гърба на защитата. Няма засада на Валери Божинов. А излезе Китанов и успява да лови топката, но май го е направил отвън. Ивайло Стоянов беше близо до ситуацията. Георги Китанов показва, че не е извършил нищо нередно. Ивайло Стоянов ще покаже жълт картон на вратаря на зелено-белите. Ще гледаме повторението. Ето го и него. Трябва да видим в момента на пас обаче дали има засада на Валери Божинов. Не е това най-точното повторение. Ясно се вижда, че Китанов излиза с топка в ръце извън границата на наказателното поле. Така че Ивайло Стоянов е абсолютно прав. Вратаря се спаси от червен картон, защото Михаил Венков беше до него. Ето го положението. Никаква засада няма на Валери Божинов. Изкача от дълбочина. Ето тук Китанов игра с топката извън очертанията на наказателното поле. Иначе излезе добре в първия момент, но в последствие сбърка и дава възможност на Левски да го затрудни. Минутата е 6-та. Валери Божинов изглежда ще е изпълнителя на това статично положение. Свободен удар. Ивайло Стоянов иска да е акуратен. Стената трябва да бъде поставена на 9 метра и 15 сантиметра. Такива са правилата. Не особено голяма засилка за Валери Божинов. От две крачки наблизо и Пламен Крумов. Кой от двамата ще изпълни, предстои да разберем. Сигнал на Ивайло Стоянов. Заучено положение. Валери Божинов пуска топката. Удар на Владимир Гаджев. Рикошет в футболиста Черно море. И рефера отсъжда ДУСПА. Кирил Котев е бесен. Божилов и Михаил Венков също са около Ивайло Стоянов, който сега показва жълт картон. Да видим за кой е той. Първо обаче повторението. Михаил Венков е футболиста, у който рикошира топката. Държи се за главата левия бек на Черно море и не може да повярва. А играчите в синьо се поздравяват. Ето още веднъж ситуацията. Гледаме внимателно. Наистина, топката удари в ръката Михаил Венков. Но тя беше прибрана до тялото. Това е истината. Главният съдия преценява, че това е ДУСПА, а Венков получава жълт картон. Нямаше как да реагира левия защитник и да се дръпне от този удар. В седмата минута Владимир Гаджев, който изработи ДУСПАта, застава за нейното изпълнение.
Гаджев срещу Китанов. Засилва се Влади Гаджев. Удар и Левски повежда с 1-0. Усети ъгъла Георги Китанов, но не можа да направи нищо повече и носи радост за феновете в синьо. Прегръщат се футболистите на Елин Топозаков. Черноморе е изоставащ в резултата след 8 минути. Играя, досва се Китанов. Припомням ви, че от него тръгна тази ситуация. Свободни удар, който бе отсъден за игра с ръка извън наказателното поле. След което и дуспата превърната в гол от Владимир Гаджев. Добре усети ъгъла Китанов. Малко не му достигна да отрази точния изстрел на Владимир Гаджев. Не вложи много сила в този удар халфа. За сметка на това изстрела му беше точен. И така Левски повежда на Черно море. Имат достатъчно време до края на срещата играчите на Георги Иванов. Станислав Ангелов изнася. Веднага Божилов го посреща. Станислав Ангелов подава в дясно от себе си към Пламен Крумов. Той се едно докосване към Божинов, който връща малко по-назад, където е Орлин Старокин. Постепенна атака на Левски. Владимир Гаджев. Добре обръща фронта на атаката с подаване към Мисяка, който центрира Фалцово. Опит за задна ножица. Има обаче вдигнат флаг, така че този гол няма да бъде зачетен. Цветан Генков иска обяснение от Ивайло Стоянов. Наистина трудни са за рефера тези изблъсъци между Черноморе и Левски за ръководене. Ето тук беше отсъдена засадата. И такава имаше. Много неприятен сблъсък се получи в тази ситуация. Дано не се стигне до някоя тежка контузия. Жълт картон отново в ръката на Ивайло Стоянов. Конов пострада. Футболист на Левски също се превива на тревата. Това е Пламен Крумов. Ето го единоборството. Не можа да играе с топката. Пламен Крумов влезе здраво срещу Коконов. Имаше фал срещу футболиста на Черно море, който носи и официално предупреждение за Пламен Крумов. Няма как да бъде умилостивен Ивайло Стоянов, въпреки че Крумов му показа, че това му е първия фал. Трябва да напусне пределите на терена Иван Коконов, а също и Пламен Крумов. Временно двата отбора с по 10 души на терена. А Михаил Венков ще върти с удобния си ляв крак в наказателното поле на Горан Блажевич, където има осезаемо присъствие на негови съотборници. Ето го Иван Коконов, бившия футболист на Ботев Враца. Центриране на Михаил Венков по висока топка. Справя се отбраната на Левски. Имат възможност гостите да организират контратака. Добри действия обаче на Михаил Венков, след това и на Сашо Александров, който играе на сигурно. Навлизаме в 11-та минута. Доста се накъса играта. Нарушение тук на Аймен Белейт срещу Бакари. Центриране, изчистена топка. Връща Тодор Паланков напрежението в наказателното поле. Усети Горан Блажевич, че топката ще мине над неговата врата и затова спокойно я остави. Любопитен сблъсък между Паланков и Владимир Гаджев в средата на терена. Блажевич към Станислав Ангелов. А каква грешка на Станислав Ангелов, дава възможност на Черно море да изравни резултата. Удари, това е гол 1-1. Непростима грешка на Станислав Ангелов, от която се възползва Валери Доловчийски. И в 12-та минута много бързо успява да изравни резултата. Георги Иванов може да е доволен. Неговия тим се връща в двубоя с попадението на Валери Доловчийски. Но наистина това, което направи Станислав Ангелов, е непростимо за опитен футболист като него. Тръгна да подава в ляво. Валери Доловчийски пресече. След това си поведе топката с гърди и много елегантно я насочи в долния ляв ъгъл на Горан Блажевич, който не мръдна. Отново и отново това, което направи Станислав Ангелов. Много хладнокръвно отигра положението Валери Доловчийски. Хвана тази топка от ждроб.
Вижте още веднъж как хубаво, буквално легна върху нея, за да може тя да не се вдигне нагоре. Прекрасно начало на този двобой. Нова атака на варненци. Ден в техните редици. Проблеми за Орлин Старокин. Продължава да се превива. Един от най-постоянните футболисти в състава на Левски, Орлин Старокин. Капитана Станислав Ангелов показва камерата и не случайно забави се изпълнението на страничното хвърляне. Михаил Венков. Отклонена топка. Няма сигнал за нарушение. Пламен Крумов, Владимир Гаджев с едно докосване към Генков. Подаде Генков към Мисяк, който е в положение на засада. Добре започва матча от Цветан Генков. Изтегля се малко по-назад към центъра. Увлича на гърба си Стефан Станчев и по този начин освобождава пространство за Мисяк в дясно и за Радослав Цонев в ляво. По-активен от началото на матча е Мисяк като чели в сравнение с Радослав Цонев. Венков. 8 минута Владимир Гаджев 0 на 1 след точно изпълнена дуспа. 12-та минута Валерий Домовчийски 1 на 1. Отново юношата на сините Домовчийски. Опитва се да се измъкне от Станислав Ангелов, който го фаулира. Подобна грешка направи Станислав Ангелов и в едно от многото дербита през сезона срещу ЦСКА. Грешка, която коства на тима му поражение срещу вечния съперник. Горан Блажевич не иска да бъде построена стена. Позицията предразполага центриране. Точно така. Пресата, която упражни Тодор Паланков срещу Радослав Цонев, свърши работа. Много близо бе застанал Паланков до левия халф на Левски. Тъч за моряците. Елегантно се опита Божилов да се освободи. Не се получи. Еденилсон Бергонси към Сашо Александров. Отново десния бранител към Кирил Котев. Божилов. Технично Михаил Венков се включва в ляво. Божилов продължава да играе сам. Подава в дясно от себе си към Пакари, който технично се освобождава и подава ниско по тревата. Този път защитата на Левски е добре подредена. Грешка обаче при изнасянето на топката. Центриране към Коконов. Владимир Гаджев. Много динамичен футбол. Показва двата отбора. Следват атаки към двамата вратари. Радослав Цонев този път. Решението на Ивайло Стоянов е ъглов удар. Може би съвсем леко Стефан Станчев чукна топката преди Генков да успее да центрира към Валерий Божинов. Само две точки е разликата в класирането между двата отбора. Христо Йовов вече като зрител натича с слънчевите очила, наблюдава двубоя. Хубаво центриране. Пламен Крумов обаче е надигран. Станислав Ангелов. И отново грешка. Този път на Мики Орачев дава възможност на Бакари да напредне. Продължава да играе с топката Бакари. Подава към Валери Домовчийски, който стреля този път. Горан Блажевич лови. Не беше достатъчно силен на този удар. И хърватския вратар на Левски се справи с ситуацията и пак грешка. Мики Орачев не беше особено съсредоточен. Пламен Крумов. Много слаб удар на Цветан Генков. Няма как да представлява проблем за Китанов. Още веднъж ситуацията. Подаването с външен фалц на Бакари към Валери Домовчийски, който от място отправи техничен изстрел, отразен от Блажевич. Нова атака отново подхваната от Бакари, който шутира топката. Коварно тупна пред вратаря на сините. Той все пак се справя. На един дъх минаха 17 минути. Матч, който е за чест, който трябва да определи кой от двата тима е по-добър към момента.
При евентуален успех Черноморе ще изпревали сирените в класирането, ще събере 57 точки при победа. Пък състава на Елин Топозаков ще се доближи само на 5 точки от Ботев Пловдив преди мача на канарчетата срещу Литекс утре. Пробив на Орлин Старокин, който има претенции за извършено нарушение срещу него, и жълт картон. Да, Еденилсон Бергонси закъснява в тази ситуация. Първо посегна с ръката, след това и с крак закачи Старокин, за което получава жълт картон. Може би чувате това, което казва Георги Китанов. Искам двама човека на стената. Иван Коконов и Бакари ще трябва да спират евентуалното центриране на Владимир Гаджев. Силен е Божинов във въздуха. Владимир Гаджев изпълнява към далечната града центриране. Нищо сериозно за Китанов. Включване на Аймен Белаид. Елин Топозаков прав край страничната линия. Китанов. Пламен Крумов с гърди. Мисяк. Статистиката с ударите към двамата вратари. Михаил Венков. Решителна намеса на Мики Орачев. Станислав Ангелов след това с глава. Отново той. Радослав Цонев успя да стигне пръв до топката преди Сашо Александров. Дали обаче не бе отсъден тъч? Или пък нарушение на Сашо Александров? Да, второто нарушение на десния бранител срещу Радослав Цонев. Станислав Ангелов. Белаид. Лош е този пас. Аймен Белаид, и той показа известни колебания в представянето си с синята фанелка, за разлика от това, което демонстрираше с екипа на Локомотив Пловдив. Но феновете на Черноморе започнаха да се забавляват по трибуните. Хубаво слънчево време. Въобще всички предпоставки за качествен матч са на лице. И двата отбора ни го предлагат до този момент. Венков. Към Коконов. Отново Михаил Венков. Помогна си с ръце, може би. Фаул на Михаил Венков. Заговори се усилено, че той може да премине в ЦСКА от лятото, където вече Михаил Венков е бил, впрочем. Така че се очертава втори престой за него на българска армия. Видяхте и защо бе маркиран фала. Коконов. Бергонси. Божилов притеснява Станислав Ангелов, който действа хладнокръвно. Аймен Белаид рискува малко. Все пак топката стига до Пламен Крумов, който търси с дълго подаване Цветан Генков. Той опита да поведе с глава. Чудесно подсигуряване между Станчев и Кирил Котев. Топката остава притежание на гостите. Добре се обърна Радослав Цонев. След това ми се струва, че извърши нарушение. Ето как се освободи от Паланков и посегна. Бе закъснял за тази топка. Ивайло Стоянов прецени, че всичко е в рамките на правилата и не отсъди нарушение. Станислав Ангелов. Постепенна атака на Левски през центъра с участието на Валери Божинов. С шпагат не можа да намери Цветан Генков. Подава след това джентълменски ръка на съперник.
търси все още най-добрата си форма. Валери Буржинов, несъмнено, има много футбол в него, но ще му трябва време, за да може да възвърне обичайната си форма Божинов. Подаване зад гърба на Пламен Крулов към Коконов. Атаката на варненци е спряна заради високо вдигнат флаг. Оказва се, че Иван Коконов е бил в положение на засада. Ето го и повторението. Мисля, че сбърка Тъчрефера от далечната страна, защото Пламен Крулов покриваше Коконов. Друг е въпросът, че след това Коконов мисля, че извърши нарушение срещу Пламен Крумов. Владимир Гаджев. Не мина неговото подаване. Много помага Бакари и в дефанзивен план. Подсигурява зоната на Сашо Александров. От другата страна същото прави Иван Коконов с Михаил Венков. Затова атаките по фланговете за тима на Левски не се получават от началото на двубоя. Михаил Венков може да центрира с едно докосване. Прави го ниско по тревата. Успява да улови Горан Блажевич. Белаид. Диагонален пас към Мисяк. Това беше максимума, който успя да извлече Мисяк от тази ситуация. Нямаше какво друго да стори, освен да върне с глава към игралното поле топката. Сашо Александров възползва се от поредната грешка в синята защита. Връща към Божилов. Получи се неприятен удар. Играта обаче не е прекъсната. Божилов продължава да владее. Срещу него Станислав Ангелов. И изстрелът на Бакари не намира целта. Сега ще бъде оказана медицинска помощ на пострадалия футболист. Ядосва се Иван Коконов. Още веднъж е подаването на Михаил Венков. Това е предходната ситуация. Хвърли се на шпагат Валери Домовчински. Малко дълга му дойде топката и бе покрит добре от Таймен Белай. Ето тук се стигна до неприятностите. Дали не се огъна глезена при този шпагат в опита да бъде спрян удара на Божилов. Атаката на зелено-белите продължи. Топката стигна до Бакари, който шутира технично, но и не точно. Аймен Белаид. С него са свързани проблемите. Накуцвайки, излиза зад вратата на Горан Блажевич, за да получи медицинска помощ. Цветан Генков надскочи Станчев. Изпитва затруднения Стефан Станчев, който също е юноша на Левски, с опазването на Цветан Генков, който успява да отклонява топките с глава. Станислав Ангелов сега за пореден път е надигран и този удар не е в очертанията на вратата. Валери Домовчински си ядосва. Минутата е 26-та. Ето още веднъж положението. Няма засада. С тяло Валери Домовчински си спечели по-добра позиция от Станислав Ангелов. Опита се да потърси обратния ъгъл. Паланков. Назад към Китанов. Иван Коконов отклонява с глава. Божилов прави същото. Валери Домовчински не се умя да излезе на стрелкова позиция. Очи в очи с Горан Блажевич заради добрата проява на Орлин Старокин. Подсказва Блажевич на своите си играчи да се изтеглят малко по-напред. Опита за центриране на Денилсон Бергонси за малко да прехвърли високия Блажевич. Орлин Старокин поведе си дълго. Все пак успява да подаде към Радослав Цонев. Опита за двойно подаване между тях не се получи. Тодор Паланков. Венков. Станчев. Стефан Станчев беше в отбора на Левски при престоя на Ясен Петров. Начало на тима дори игра в
матч от европейските клубни турнири тогава в Лига Европа. Влезе като резерва. След това обаче не успя да се наложи. И за това потърси късмета си другаде. Михаил Венков. Комбинация с Гружилов. Добре разиграха домакините. Иван Коконов, срещу него е Станислав Ангелов. Все по-често се налага Станислав Ангелов да излиза от зоната си, за да покрива Пламен Крумов на десния бек. Добра игра на Станислав Ангелов тук. Валери Божинов изглежда малко изолиран. Ето, че сега загуби тази топка. Божилов към Паланков. Малко щастливо стигна топката до дефанзивния полузащитник. Центриране в наказателното поле. Удар с глава в аут. С огромно желание играе Валери Домовчийски. Ето го центрирането на Сашо Александров. И начина, по който Валери Домовчийски изпревари Пламен Крумов. Иван Коконов показва на Ивайло Стоянов, че Валери Домовчийски е бил леко блъснат в гръб. Естествено, дума не може да става за дуспа в подобна ситуация. Хитро игра Пламен Крумов срещу Домовчийски. Активизация в отбора на Черно море, особено в последните десетина минути. Левски трудно излиза от своята половина, а натиска на варненци става все по-сериозен. Има проблеми за Емен Белайт. Контузията изглежда в неговото коляно. Припомням ви, че при един шпагат се усука крака на Емен Белайт. Ще ви информирам своевременно дали травмата му ще позволи на централния бранител да доиграе срещата. Елин Топозаков подсказа на Орлин Старокин да се върне редом до Станислав Ангелов в центъра на отбраната, докато Емен Белайт се завърне на терена, ако въобще го стори. Божилов. Подаването е към Валери Домовчийски. Прекрасен шпагат на Орлин Старокин. Мисяк. Владимир Гаджев успял да отклони топката. След това Стефан Станчев играе на сигурно. Усети и присъствието зад гърба си на Цветан Генков. Много хладнокръвно, с глава към Китанов. Кирил Котев. Към Божилов. Включване на Сашо Александров. Много активни са и двамата бекове на Черно море. Михаил Венков и Сашо Александров непрекъснато участват в атаките на своя отбор. По всичко изглежда, че Аймен Белайт няма да може да продължи. Принудителна смяна в състава на Елин Топозаков. До края ще наблюдаваме с номер 35 Пламен Димов. Станислав Ангелов ще продължи най-вероятно да партнира в центъра на отбраната. Не, няма да е така. Станислав Ангелов минава в средата на терена. Орлин Старокин ще играе до Пламен Димов в центъра на защитата. Това е промяната, която ще настъпи като подредба на футболистите от тук до края на срещата за състава на Левски. Станислав Ангелов минава до Владимир Гаджев в центъра на терена. Как ще се представи Пламен Димов? Предстои да видим. Статистиката с притежанието на топката. 54% за Черно море срещу 46% в полза на Левски. Подаване към Цветан Генков. Добре затворен от Станчев и Кирил Котев. Китанов към Станчев. Има паднал футболист на моряците в половината на Левски и това е причината играта да бъде спряна в 32-та минута. Може би това е положението. Да видим, да, при падането Георги Божилов се контузи, приземи се лошо. Удобен момент. Още веднъж да си припомним как се стигна до този резултат. Един на един. Владимир Гаджев откри още в началото на срещата, след точно изпълнена дуспа. За игра с ръка на Михаил Венков. Китанов успя да улови ъгъла, но не се умя да отрази изстрела на Владимир Гаджев. След това домакините се възползваха от грешка
на Станислав Ангелов при изнасянето на топката и изравниха. Секунди по-късно имаха ето тази възможност, пропусната от Валери Домовчийски, който преди това се разписа с удар от ждроб. Поведе топката на гърди и я изпрати в долния ъгъл на вратата на Левски. Контузия в рамото е получил Божилов, но от това, което виждам, той едва ли ще има проблеми да продължи участието си в матча. Получи вече помощ край страничната линия и всеки момент ще се завърне на терена. Всичко вече е наред, числено равенство. Михаил Венков. Коконов. Мисяк. Към Божинов. Генков. Паланков не може да го спре и веднага на помощ се притече Денилсон Бергонси. Орли Старокин. Мики Урачев отново за Старокин. Пламен Димов. Вижте къде футболистите на Георги Иванов посрещат своите съперници. Още преди централната линия на терена. Пламен Крумов освободи се от Коконов. Ето това е добра възможност за опасна атака. Подаване на Пламен Крумов към Валери Божинов. Подвикна Станислав Ангелов нещо на Пламен Крумов. Може би има претенции за това, че топката не минава през халфовете, а защитниците на Левски се опитват с дълги подавания към Генков или Божинов да изграждат атаките на свои отбори. По този начин полузащитниците се прескачат. И Владимир Гаджев, и Станислав Ангелов са играчи, които могат да изострят нещата пред противниковата врата. На фланговете Мисяк и Радослав Цонев остават изолирани. И оттам страда играта на сините. Вижте къде е принуден да се връща Радослав Цонев, за да подава или да играе с топката. Пламен Димов. Стефан Станчев с залъгващо движение. Успя да елиминира съпротивата на Цветан Генков, след което подаде към Кирил Котев. Сега Паланков спокойно към Сашо Александров. Бъкари. Има ли нарушение срещу него? Да. Официално предупреждение за Мики Урачев. Още веднъж положението. Може би неволно Мики Урачев е застъпил Бакари. Трябва да се доверим на страничния съдия от далечната страна Николай Стайков, който има най-хубава видимост. Ситуацията се разигра на 3-4 метра фронтално от него. Стена от двама души. Много са опасни домакините при такива статични положения, защото разполагат с високи футболисти. Да видим. Ето го центрирането. Удар с глава. Получи се рикошет. И претенции за дуспа на зелено-белите. Ивайло Стоянов обаче остава безмолвен. Заобиколиха играчите на Георги Иванов рефера. А ние ще гледаме внимателно. Припомням ви, че по-рано в матча той отсъди дуспа за отбора на Левски. Ето сега положението. Не, мисля, че топката удари в гърдите Валери Божинов. Да видим от тази камера. Да, топката удари Валери Божинов в гърдите. Всичко е коректно. Междувременно Михаил Венков бърза да изпълни страничното хвърляне. Невероятна битка в наказателното поле. И сега могат гостите да организират контратака. Станислав Ангелов с едно докосване. Атаката на Левски се развива по левия фланг. Сега вече през центъра. Влиза навътре Радослав Цонев, подава към Владимир Гаджев. Той с едно докосване. Пламен Крумов се обади на Мисяк да му остави топката и центрира.
Но Стефан Станчев, чудесно пласиран, успява да избие във ъглов удар. Корнер в ляво от Георги Китанов. Бакари е получил жълт картон. Предполагам за протести към рефера Ивайло Стоянов. Ето го изпълнението на корнера, право в ръцете на Георги Китанов. Той изпраща топката силно в половината на Левски. Където Орлин Старокин, много стабилен с глава, изби напред. Бакари. Меко подаване на Бакари към Валери Домовчийски. Излиза на време Горан Блажевич. Още веднъж предишното положение. Удар с глава на Валери Домовчийски. Няколко повторения ви показахме. Мисля, че са кръсноречиви, че топката се удари в гърдите, а не в ръката на Валери Божинов. Крумов. Станислав Ангелов. Пламен Димов. Технично се освободи Пламен Димов. Сашо Александров. И той показва техника. Божилов. Лошо първо докосване. И нарушение. Ето как Божилов препъна Валерий Божилов. Малко повече от 5 минути остава до края на първото по време. Черноморе-Левски 1-1, след като Владимир Гаджев изведе сините напред. След точно изпълнена дуспа, домакините успяха бързо-бързо да изравнят чрез Валери Домовчийски. Станислав Ангелов за Левски. Към Гаджев. Много неприятен сблъсък отново. Безкрайно закъснял Пламен Димов. Върхлетя върху Георги Божилов. Ето го този момент. Беше с гръб към ситуацията и към съперника. Георги Божилов нямаше как да се предпази. Натиснат в гръб. Божилов се строполи на тревата. Няма нищо сериозно с него. Сашо Александров. Кирил Котев. Бергонзи. Към Бакари. Също него Ники Орачев. Не мина подаването. Божилов. Не можа да свие топката към Валери Домовчийски, а идеята му не бе никак лоша. Да изведе Домовчийски от дълбочина. Изпълнението не до там прецизно. И отново прословутата преса на домакините принуждава Горан Блажевич да чисти силно напред, където е Цветан Генков, който не се умя да овладее Кирил Котев. Бергонси. Венков е свободен в ляво. Задържа Денилсон Бергонси и подава отново към своя капитан Котев. Коконов. Свали топката с глава. Нямаше го обаче в тази зона. Валери Домовчийски и бе лесно за Пламен Димов. Гаджев към Станислав Ангелов. Веднага спринтира Радослав Цонев. Освобождава зоната на Станислав Ангелов. Много хубаво. Без топка. Обърнете внимание на движението на Радослав Цонев, който влезе навътре, за да освободи пространството на Станислав Ангелов, който си спечели нарушение. Двама опитни футболисти в сблъсък един срещу друг. Шпагата на Кирил Котев бе чист. След това Тодор Паланков блъсна леко Станислав Ангелов. Мисля, че още при шпагата бе отсъден фала. Пламен Крумов отнема на Коконов и то чисто. Мисяк може да подаде отново към Пламен Крумов. Прави го. Ще успее ли да стигне Крумов до топката? Съсетни усилия. Центрирането му не мина. Футболист на Черно море на пъти на топката.
Михаил Венков е това. Гаджев. Хубаво центриране на Владимир Гаджев. Ситуация, в която двама футболисти на Левски се озоваха срещу един от противниковия отбор. Радослав Цонев атакува топката, центриране от Владимир Гаджев. Вижте как Генков и Радослав Цонев бяха срещу оставения сам в отбрана за Черно море. Сашо Александров не се възползваха. Божилов, Пламен Крумов след това. Позитивен знак в отбора на Левски. Можем да отбележим това, че в тима са пуснати някои талантливи юноши на клуба. В това число Радослав Цонев, Владислав Мисяк, разбира се, и Мики Орачев. Това е пъти, по който трябва да върви българския футбол. А първото по време е доказателство за нещо, което се набива на очи и за непредубедения зрител. Когато отборите не играят за нищо, в първата седмица демонстрират по-стойностни неща. Нагледахме се на срещи, в които тимовете действат предпазливо. Ето, че в този двубой, който не е от особено значение както за Левски, така и за Черно море, видяхме немалко качествени изпълнения през първото полувреме. 44 минути изминават от неговото начало. Лошо подаване на Орлин Старокин към Мики Орачев. Няколко думи за отбора на Черно море. Много хора си мислеха, че варненци ще играят ролята на боксова круша в първата седмица. Нищо подобно. Черно море затрудни абсолютно всички отбори от тази седмица, включително и Лудогорец. Припомням ви, че по-късно тази вечер от 19.30 часа в ефира на ТВ7 може да проследите двубоя на разградчани срещу Локомотив Пловдив. Матч, който може да гарантира третата поредна шампионска титла на Лудогорец. Нарушение в полза на Черно море в заключителните минути на първата част. Иван Коконов. Пламен Крумов не изчисти убедително. Отново Иван Коконов може да центрира, прави го към далечната града. Бакари се извиси във въздуха. Горан Блажевич с една ръка успява да избие. Още една прекрасна възможност за тима на Георги Иванов да стигне до обрат в резултата. Още веднъж хубавото центриране на Коконов. И удара с глава на Бакари, отразен с една ръка от Горан Блажевич. Правилно отигра положението Горан Блажевич. Още повече, че налиташе на топката футболист в зелено-бяло. Две минути е добавеното време на първото полувреме. Кратка суматоха в наказателното поле на Левски. Ивайло Стоянов ще въдворява ред. Ето го сигнала на арбитъра. Центриране, удар с глава. Встрани от вратата. Гледаме отново. Удар на Михаил Венков. Невъзможна бе топката за Денилсон Бергонси. Няма какво да се направи тук. Позабави се Горан Блажевич с изпълнението, което предизвика недоволството на претенциозната публика на варненци. Справя се до тук с ръководенето на матча Ивайло Стоянов, един от талантливите и обещаващи български съдии. Показа картони, когато трябва. Отсъди дуспа за игра с ръка на Михаил Венков. Наистина топката удари в ръката левия бек. След това не трепна в ситуацията в наказателното поле, когато Валери Божинов игра с гърди. Дано се справи така и до края на матча. Георги Иванов е бесен. Явно нещо е недоволен. Атака на Левски, може би последна за първото по време.
Не се получи подаването на Владимир Гаджев. И веднага Пламен Димов извърши нарушение. Посъбраха му се фалове на централния бранител. Убеден съм, че при следващо нарушение той ще получи жълт картон. Сега фал срещу Валери Домовчийски. Преди малко пък фаулира Георги Божил. Вижте, отново закъсня за тази топка. С тяло Валери Домовчийски успя да си спечели позиция. Застана пред Пламен Димов и на практика го принуди да го фаулира. Край на първото полувреме. Отборите на Черно море и Левски се оттеглят на почивка при резултат 1-1. Още в 8-та минута Владимир Гаджев откри след точно изпълнена дуспа, но 4 по-късно Валери Домовчийски изравни след изключително груба грешка на Станислав Ангелов. Всеки момент Ивайло Стоянов ще даде началото на второто полувреме. След първите добри 15 минути за сините, след 20-та състава на Георги Иванов овладя инициативата и създаде доста проблеми за защитата в синьо, включително и някои опасни ситуации, отразени от Горан Блажевич. Да видим какво ще стане през втората част. Набързо да си припомним изпълнителите за двата тима. Първо обаче нека проследим нападението на Черно море. Топка за Бакари. Той се опитва да играе 1-1. Задържа топката срещу Мики Орачев. Обърна се, но и Орачев се справи. Сашо Александров. Божилов. Технично с пета. Мики Орачев обаче притичва и чисти. Сашо Александров отново към Бакари. Не можа да върне тъмнокожия футболист към своя съотборник и след това лесно предаде притежанието на топката за неудоволствие на Георги Иванов. Неговия състав е следния. Вратар Китанов, полеви футболисти Сашо Александров, Стефан Станчев, Кирил Котев, капитан Михаил Венков, Еденил Сон Бергонси, Тодор Паланков, Иван Коконов, Георги Божилов, Бакари и Валери Домовчийски. За Левски игра следните състезатели. Вратар Горан Блажевич, Орлин Старокин, капитана Станислав Ангелов, Цветан Генков, Валери Божинов, Мики Орачев, Радослав Цонев, Владислав Мисяк, Владимир Гаджев, Пламен Крумов и Пламен Димов. Заменил принудително Аймен Белейт още през първото полувреме. Тодор Паланков пада на тревата. Валери Домовчийски, сигнал за нарушение. Пламен Димов го извърши. Еденилсон Бергонси ще поднови играта. Подава към Паланков. Той към Сашо Александров. Кирил Котев. Паланков. Бакари. Владимир Гаджев овладява. Комбинира с Станислав Ангелов. На гърба му е Георги Божилов. Усети това Станислав Ангелов и веднага пусна топката напред, но Владислав Мисяк е изпреварен. Божилов. Гаджев го посреща. Ето ги феновете на Левски. Подкрепят своите любимци и в този матч, въпреки неубедителното представяне на тима през сезона. Моя колега Иван Боянов ви каза за неприятните сцени, разиграли се в София между фенове на Левски и ЦСКА в столичната зала. Христо Ботев, подробности очаквайте в нашите информационни емисии. Кирил Котев. Станчев. Към Михаил Венков. Китанов. Котев изнася. Стефан Станчев към Венков. Дълъг пас към Коконов. Той не можа да овладее. След това обаче топката попада обратно в него. Центриране на Валери Домовчийски към далечната града. Дебнеше Бакари, но Мики Орачев с стабилна намеса. Ето как Коконов намери Валери Домовчийски. Орлин Старокин предвидливо бе прибрал ръцете зад гърба си, за да не го чукне топката в ръката. Центрирането към Бакари не стигна до него, защото Мики Орачев действаше внимателно. Иван Коконов ще изпълнява ъгловия удар.
центриране на близката града. Нищо сериозно за синята защита. Сам самичък Владислав Мисяк притеснява Стефан Станчев, който решава с глава да не си създава сам главоболия. Станислав Ангелов. Китанов. Станислав Ангелов сбърка по подобен начин през първото полувреме. За малко да му върне жеста Стефан Станчев. Бакари пада на тревата. Пламен Крумов към Станислав Ангелов. Пламен Димов. Крумов. Притиснат, връща към Горан Блажевич. Божилов опитва се да свали топката ниско на тревата. Не се получи замисъла му. Радослав Цонев. Срещу него е Сашо Александров. Помогна си с ръце. Десния бек продължава неговата преса. Орлин Старокин с подаване в центъра. Доста брак в началните минути на второто полувреме. Валери Божинов към Радослав Цонев. Влиза много често навътре. Радослав Цонев освобождава зоната за пробиви на Мики Урачев, който сега спринтира по фланга. Владимир Гаджев обаче не го видя, беше с гръб към него. Отново Гаджев. Станислав Ангелов. И пак Курачев отваря на фланга. Орлин Старокин. Радослав Цонев. Станислав Ангелов е свободен, получава. И отново е на път да сбърка. Орлин Старокин поправя съсетни усилия грешката му. Блажевич. Паланков. Няма как да отстъпи в единоборството Владимир Гаджев. Същото можем да кажем в пълна степен и за Тодор Паланков. Двама сърцати футболисти един срещу друг. Взаимодействие между Генков и Владимир Гаджев. Гаджев вади топката в наказателното поле в последния момент. Тя е изчистена в тъч. Добра беше синята атака. Валери Божинов следи камерата. Точно за него бе адресирана топката от Владимир Гаджев. Мики Урачев към Станислав Ангелов. Неразбирателство. Пропусна топката. Радослав Цонев очакваше, че Мики Урачев ще стигне лесно до нея. Нищо подобно. Тъч за Черно море пред погледа на Георги Иванов. Имат нужда от силен човек, какъвто несъмнено е Георги Иванов в Левски. Човек, чиято дума тежи. Божилов. Цветан Генков. Мисяк срещу него Венков. Божилов подсигури Михаил Венков. Справиха се с дружни усилия. Валери Домовчийски. Орлин Старокин назад към Блажевич. Гаджев с едно докосване. Мисяк. И отново Гаджев. Включване на Пламен Крумов от дясно. Хубаво центриране сега и това е гол. Левски повежда с 2 на 1. Валери Божинов се възползва от това прецизно центриране и с глава насочи за втори път топката в мрежата на безпомощния Георги Китанов. С номер 86 Валери Божинов напомня за най-добрите си години. В 54-та минута Левски отново излиза напред в резултата. За радост на ето тези привърженици пропътували разстоянието от София. Нямаше какво да стори Георги Китанов. Георги Иванов се опитва да окуражи своите футболисти въпреки негативния развой. Неподготвена защитата на Черно море остави непокрит Валери Божинов. Никаква засада няма. Валери Божинов зад гърба на Кирил Котев с глава. В обратния гъл Георги Китанов не мръдна. Естествено, че не може да бъде винен вратаря. Перфектно центриране на Владимир Гаджев и точен завършващ удар с глава на Валери Божинов. Кирил Котев изпусна своя човек. Остави го зад гърба. И Валери Божинов се възползва от тази ситуация. 2 на 1 за Левски.
Станислав Ангелов поздравява голмайстора. Бързо през първото по време успяха да се върнат домакините. Дали ще го сторят и сега предстои да разберем. Цветан Генков, Бакари сбърка, опитва се да поправи своята неточност. Подпомогнат и от Тодор Паланков. Ивайло Стоянов опитва да успокои страстите. Паланков. Цветан Генков му отнема. Валери Божинов се устремява напред. Та пробва да прехвърли излезлия пред своята гол линия. Китанов малко не му достигна. Заигра със самочувствие Валери Божинов. Ето тук Цветан Генков открадна топката от Паланков. Чисто Валери Божинов. Видя, че Китанов е излязъл малко по-напред от необходимото и веднага опита прехвърлящ удар. Сашо Александров. Към Бакари. Орлин Старокин срещу него. Мики Орачев отива да покрие зоната в центъра на Старокин. Размениха позициите си двамата. Бакари центрира. Сигурен Горан Блажевич. Успява да буксира. Топката все пак стига до Михаил Венков. Той отново ще пробва центриране. Ниско по тревата е неговото подаване. Не представлява трудност за синята защита. Валери Божинов. В сравнение с Цветан Генков. Играча, който по-често се връща към средата на терена, за да получава топката. Радослав Цонев се озова на тревата. Има нарушение. Фала беше срещу Валери Божинов по-рано. Ето тук вече Ивайло Стоянов трябваше да отсъди фал. Радослав Цонев също пострада. Станислав Ангелов. Мики Орачев. Владимир Гаджев. Топката чукна случайно Сашо Александров. Кирил Котев трябва да се изправя бързо на крака, ако не иска да се създадат неприятности за неговия отбор. Все пак тъч в полза на сините. Мики Орачев ще го изпълни. Цветан Генков. Мисяк. Станислав Ангелов. От дъгата на наказателното поле шотира право в ръцете на Китанов, който бърза да постави началото на контра с дълго подаване към Божилов. Пламен Крумов обаче е взел добра позиция и въпреки неимоверните си усилия не се умя да запази топката в пределите на игралното поле. Още веднъж удара на Станислав Ангелов. Фалцов положира Китанов и се справи с положението. Кирил Котев. Паланков към Сашо Александров. Грешка на Сашо Александров. Владимир Гаджев влиза навътре. Подаването е към Мисяк. Дълга топка. Паланков. Зачестиха грешките на Тодор Паланков и със сигурност Георги Иванов вижда това. Цветан Генков подава към Валери Божинов, който продължава атаката на Левски. Феноменално спасяване на Георги Китанов. Има защо да се кара той. Всичко тръгна от една грешка на Тодор Паланков. Неточно подаване към Меденилсон Бергонси позволи на Левски да контратакува опасно. Цветан Генков подаде към Валери Божинов, който продължи топката в ляво от себе си към Радослав Цонев. Той стреля от движение, но Китанов го разколеба. Удар в близкия ъгъл, отразен с вещина от вратаря на Черно море. Неговите реплики в последствие са напълно основателни, защото Левски можеше да поведе с два гола в резултата. Нова синя атака. След попадението се усеща сериозна активизация в редиците на отбора, воден от Елин Топозаков. Гаджев. Добро двойно подаване с участието на Владимир Гаджев. Продължава атаката на гостите до този момент. Гаджев все пак пресича. Паланков. Към Бакари. Той повежда с глава. Мики Орачев го спира. Мисяк. Сашо Александров скъси на време дистанцията с няколко бързи крачки.
застана Домисяк, не му позволи да подаде към свой съотборник. Кирил Котев действа стабилно срещу Цветан Генков. След това Божилов и Бергонси не се разбраха кой да тръгне към топката. Тя остана ничия. Пламен Крумов. Станислав Ангелов към Цветан Генков. Няма засада. Лошо изчистване на Сашо Александров. Топката попада в Мисяк. Той ще играе един на един. Влиза в наказателното поле. Александров не може да го спре. Опитва се да се изпроси Дуспа Мисяк. Няма как да стане по този начин. Младостта си каза думата в тази ситуация. Можеше по-рано да потърси комбинация Мисяк. Сашо Александров към Венков. Елинто Позаков подготвя смяна в своя отбор. Втора след принудителната, която извърши през първото полувреме. Орлин Старокин се хвърля на шпагат. Не последва сигнал за нарушение. Атаката на Черно море продължава. Горан Блажевич успява да улови топката в последния момент. Домакините отново имат претенции за неотсъдена дуспа, може би, да видим. Георги Иванов беше бесен. Ето го положението. Поредица от грешки пред наказателното поле на Левски. Шпагат на Пламен Димов не свърши особена работа, след което изведащото подаване към Иван Коконов и реакцията на Горан Блажевич. Имаше единоборство между Коконов и Мики Орачев, по-рано да видим. Хвана се за главата Иван Коконов. Мисля, че и тук Ивайло Стоянов е прав. Горан Блажевич вече бе излязъл напред. Иван Коконов нямаше за какво друго да игра, освен да търси съприкосновение с Мики Орачев. С номер 27 за тима на Левски в игра се появява Стиван Петков, който днес празнува рожден ден. Ще има възможност да поигра около 30 на минути до края на срещата. Той заменя с номер 22 Владислав Мисяк. Показва, че има някаква болка в областта на адукторите. Дали тук не говорим за принудителна смяна или просто тактическо виждане на Елин Топозаков. Без особено значение всичко това. Важното е, че Левски извърши своята втора смяна. Двойна такава подготвя и Георги Иванов. Край тъчлинята своя ред чакат Димо Атанасов с номер 30 и Даниел Георгиев с номер 3. Станислав Ангелов. Отново опитният футболист търси Владимир Гаджев. Отнемат домакините. Ето още веднъж положението. Поведе си дълго топката Иван Коконов. Може и от тук ще стане по-ясно дали има основание Ивайло Стоянов да отсъди дуспа. Не, с левия крак Мики Орачев бърка между двата крака на Иван Коконов, който след това пада в наказателното поле. Вече бе ловил топката Горан Блажевич. Мисля, че рефера отсъди правилно. Ситуацията вече е отминала и я забравяме, защото Черна море атакува. Красиво изпълнение, задна ножица. Много усилия положи Иван Коконов. През първото по време той игра на ниво. Единият футболист, който е заменен от Георги Иванов, се казва Георги Божилов. Вместо него с номер 30 до края ще наблюдаваме Димо Атанасов. Доста отбори смени в А-група Димо Атанасов. В крайна сметка костира в Черно море. Другият футболист, който е заменен, е Тодор Паланков. Вместо него Даниел Георгиев направи 2-3 поредни грешки Тодор Паланков в средата на терена. И това не обегна от зоркия поглед на Георги Иванов. Мигновена намеса от страна на треньора. Даниел Георгиев взема мястото на Паланко в центъра на полузащитата на Черно море. Димо Атанасов по принцип е левичар, играе с левия крак. Сега обаче застава вдясно по нападението на варненци. Така че Бакари ще мине на левия фланг. Това е разместването, което настъпи
в схемата на моряците. Гаджев със свежи сили. Даниел Георгиев го преследва. Налага си Стефан Станчев да посреща Владимир Гаджев, който умело задържа. Центриране ниско по тревата. Китанов излиза. Цветан Генков има някакви претенции към Ивайло Стоянов. Топката иначе беше за Валери Божинов. Стефан Станчев. Бъкари. Задържан от Орлин Старокин. Даниел Георгиев. Станислав Ангелов. Димо Атанасов, Даниел Георгиев с подаване напред към Валери Домовчийски. Орлин Старокин влиза здраво в единоборството и върши нарушение. Посегна опасно с бутоните напред. Въобще не можа да стигне до топката Орлин Старокин. Домовчийския пое, след което беше спънат от Орлин Старокин. Абсолютно нарушение. За топката застава Димо Атанасов. Фалцово центриране на Димо Атанасов. Имаха достатъчно време да се групират както трябва в защита футболистите на Левски и да изчистят топката, която сега е върната към Китанов. Той е излязъл далеч пред своето наказателно поле, изчисти. Цветан Генков тръгва напред с широката си крачка. Може да играе един на един Цветан Генков. Увлече се в индивидуална игра. Валери Божинов чакаше подаване съвсем сам, непокрит. Веднага контратака на Черно море. Можем да похвалим футболистите на двата отбора за темпото, което налагат в този матч. Бакари. Разкъсаха се варненци. Чак сега е Денилсон Бергонси и Даниел Георгиев се връща, за да помогнат на своите съотборници в отбрана. Центриране. Топката попада на крака на Стефан Станчев. Михаил Венков. Станислав Ангелов поема. Влиза на двойно подаване. Не беше готов обаче Цветан Генков. Остана на място, а и никой не му се обади, че има човек на гърба. След което Орлин Старокин изпревари за първата топка Бакари. Предприема рискове Георги Иванов. Леко разместване в атака за моряците. Бакари на върха на нападението. Димо Атанасов в дясно. Валери Домовчийски ще помага на Бакари. Цветан Генков. Лошо подаване към Радослав Цонев. Кирил Котев стига до топката. Еденилсон Бергонси. Специалист в отнемането на топките. Много силен дефанзивен халф е Бергонси. С него започва своя състав Георги Иванов. Танов. Радослав Цонев надскочи Сашо Александров. Ефектно изпълнение на Димо Атанасов. Стефан Станчев. Венков. Подаване към Валери Домовчийски. Много стабилен е Орлин Старокин като централен защитник. Поливалентен футболист, може да играе и в средата на терена. Не веднъж го е правил. Предполагам, че и след като Георги Иванов дойде на Герена, Орлин Старокин ще продължи да играе за Левски. Естествено, ще разберем дали той ще поднови своя договор с сините. Или кариерата му ще продължи другаде.
Да се върнем към това, което се случва на терена. В 69-та минута Левски води на Черно море с 2 на 1. Хубав гол на Валери Божинов за гостите през второто полувреме след прецизно центриране на Владимир Гаджев. Димо Атанасов показва техника на малък периметър, атакуван от Станислав Ангелов, успя да подаде към Стефан Станчев. Даниел Георгиев към Сашо Александров. Хубаво, фалцово остро центриране на Сашо Александров. Разминават се няколко футболисти с топката, която вече е в краката на Михаил Венков, който центрира и печели ъглов удар за своя отбор. Ето го Михаил Венков, юноша на Септември, голяма част от кариерата му премина в Литекс Словеч. Игра за Локомотив Пловдив, след това и за ЦСКА. Силни мачове за него и с екипа на Черно море. Ето го центрирането на близката града. Скача високо Валерий Домовчински, кой е играл последен с топката и какво ще е решението на Ивайло Стоянов. Жестовете му са красноречиви. Удар от вратата ще изпълнява Горан Блажевич. Да, може би Кирил Котев игра последен с топката. Хвана се за главата Пламен Димов. Дами и господа, сега е момента да ви напомня да гласувате за играч на този матч в сайта ни A-група News7BG. Футболистът, който ви е направил най-силно впечатление с изявите си днес. Дайте своя вот за него. Даниел Георгиев срещу Валери Божинов. Даниел Георгиев и юноша на Левски. Нещо, което също е интересно като факт. Фаулира в случая Божинов. Гаджев след това губи. Бакари. Домовчински преодоля Пламен Димов. Подава топката в ляво. Орлин Старокин хвърля се, решава шпагат на Орлин Старокин. Много важни намеси за сърцатия футболист. А сега изясняват нещо помежду си Валери Божинов и Иван Коконов. Не бива да ставаме свидетели на такива сцени. Даниел Георгиев към Бакари. Играч на сините се превива малко пред наказателното поле. Ще му дойде в повече на Елин Топозаков, ако трябва да извърши още една принудителна смяна. Валери Божинов продължава да се разправя с Иван Коконов. Ивайло Стоянов ще привика двамата футболисти при себе си, за да им покаже най-вероятно жълти картони. Показахме ви повторение как Валери Божинов дръпна за ухото Иван Коконов. Може и да е бил провокиран. Соломоновски Ивайло Стоянов показва жълти картони на Валери Божинов и Иван Коконов, които продължават да се обясняват на рефера. Абсолютно безмислени са тези спорове. Ето тук двамата се сдърпаха. Веднага Горан Блажевич отиде да ги разтърве. Хубавото, че си подадоха ръка все пак. Центрирането не доведе до нищо сериозно. Уважаеми зрители, още веднъж ви напомням, че по ТВ7 може да наблюдавате мача на Лудогорец срещу Локомотив Пловдив. Ако искате, пък останете с Ню 7, за да видите тази атака на Левски в 73-та минута. Топката е върната назад. И предпоставки за контра на Черно море. Димо Атанасов се открива, иска топката. Тя е насочена към Бакари, който е на изгодна позиция. Напредва Бакари, влиза в наказателното поле и пада. Шпагат в краката на Бакари. Получи май контузия на нападателя на варненци. И ще се наложи медицинския щаб на Черно море да влиза на терена. А показва знак, че иска смяна Бакари. Явно е получил тежка контузия. Ето още веднъж как нямаше тук засада шпагата. Какво влизане в наказателното поле. Наистина Пламен Димов се опитва да играе за топката, но такова влизане в краката на Бакари наистина може да произведе много сериозна контузия. Дали Пламен Димов не щупи крака на Бакари в тази ситуация?
Много рискован шпагат в наказателното поле. Ивайло Стоянов беше близо. Гледам още веднъж дали играе с топката Пламен Димов. Това е важното в ситуацията. Мисля, че спокойно тук главният съдия можеше да отсъди дуспа за отбора на Черноморе, защото Пламен Димов влезе брутално в краката на Бакари и това повторение показва ясно положението. Дори да играл с топката по този начин, атака с шпагат с двата крака в опорния на Бакари и то в наказателното поле, нямаше да е незаслужено, ако Ивайло Стоянов бе посочил точката за изпълнение на дуспа в тази ситуация. Не го направи, а Георги Иванов ще се възползва от правото си на трета и последна смяна в тази среща. Гаджев. Генков. Божинов. Няма да може да продължи Бакари. Колегата ми Иван Боянов ще направи всичко възможно, за да разбере какво е състоянието на Бакари. С номер 99 Атанас Петров се появи в игра. Кирил Котев. Топка за Сашо Александров. Самия факт, че Бакари е изнесена носилка с тежка контузия и то след ситуация в наказателното поле, в която Пламен Димов се хвърли на шпагат, е красноречив този факт сам по себе си. За това дали трябва да се отсъди дуспа, но няма да ви ангажирам с своето мнение. Всеки сам за себе си може да прецени. Сашо Александров хвърля назад към Кирил Котев, който ще центрира. Прави го Фацолов. Наказателното поле разминава се няколко футболисти. Възможно да директен удар от тази дистанция. Найдени Осон Бергос и заковава топката в своите ръце. Горан Блажевич. Важна намеса за синия вратар. Ето още веднъж удар от движение. И плонжа на Горан Блажевич. Макар и трудно, той успя да стигне до тази топка. Валери Божинов назад към Станислав Ангелов. И отново статистиката с притежанието на топката. Имат преимущество в този статистически показател футболистите на Черно море, но Левски се възползва от грешката в отбраната на моряците, за да отбележи за 2-1 попадение дело на Валери Божинов. Сашо Александров, и той се хвърля смело за тази топка от крака на Мики Урачев, само тъч за зелено-белите. Бергонси. Венков. Даниел Георгиев. Сашо Александров. Димо Атанасов. Спрян от Цветан Генков. Доста работа свърши в дефензивен план Цецо Генков. Често обвиняван, но че не помага в защитните действия на своя отбор. Стефан Станчев. Кирил Котев. Кирил Котев. Валери Думовчийски пада пред наказателното поле на Левски. Ивайло Стоянов отсъжда фал. Една, може би, хубава новина за Бакари е това, че кръка му не е счупен, въпреки принудителната смяна. Дано няма нищо сериозно с него и да се възстанови колкото се може по-скоро. Ето още веднъж шпагата в краката на Бакари. Наистина успя да играе с топката Пламен Димов. От такова влизане просто може да доведе до сериозна контузия, каквато и получи Бакари. За топката застава Димо Атанасов. Стената е разположена точно на дъгата на наказателното поле. Стена от трима души построи Горан Блажевич. Димо Атанасов с левия крак стреля. Горан Блажевич се справя. Майстор на преките свободни удари е Димо Атанасов. Споменах ви, че има силен ляв крак.
демонстрира го в тази ситуация. Завъртя топката на стената. Имаше време обаче Горан Блажевич да се придвижи и с две ръце да избие над гредата. Димо Атанасов. Хубаво центриране на Димо Атанасов. Изчистена топка и предпоставки за контратака на Левски. Но вижте откъде започна пресата на Черно море. Това принуди Владимир Гаджев да изчисти на посок и Даниел Георгиев спокойно назад към Китанов. Георги Иванов е подканен да седне на резервната скамейка, след като страничният съдия видя засада. Цветан Генков отгонява топката с глава. Валери Божинов не можа да стигне до нея. 10 минути точно остава до края на редовните 90. Предполагам, че Ивайло Стоянов ще назначи продължение. Няма как. Доста бе прекъсвана играта през второто полувреме. Михаил Венков препънат. Има нарушение. Поприбраха се в последните минути. Играчите на Левски приеха играта в своята половина и най-вече пред своето наказателно поле. На няколко пъти Елин Топозаков опита да подскаже на своите състезатели да се изтегат по-напред, но натиска на Черно море е осезаем в тези минути. Иван Коконов ще центрира. Валери Домовчински, Михаил Венков и Денилсон Бергонси чакат изпълнението. Ето го и центрирането. Изчистена топка с глава в ъглов удар. Корнер в дясно от Горан Блажевич. Центриране на близката града. Станислав Ангелов стабилен. Има нарушение в атака. Фал в нападение. Навлезли като резерва с номер 99-ти Атанас Петров. Имаше основание Ивайло Стоянов тук. Не, нарушението е на Денилсон Бергонси. Без значение, фала е изпълнен. Няма нарушение на Сашо Александров срещу Радослав Цонев, който остава да се превива. Матчът става все по-тежък за ръководене. Сега Владимир Гаджев и Сашо Александров уточняват нещо помежду си. Ето е ситуацията. С лявата ръка си помогна Сашо Александров. Мисля, че тук има нарушение срещу Радослав Цонев. Имат още малко време, уважаеми зрители, да гласувате за играч на този матч. Кандидатите според мен не са никак малко. Вашия вод в сайта ни А-група News7BG. Джентълменски, гостите върнаха топката на своите домакини. Кио Рачев. Сашо Александров изпревари за първата топка Радослав Цонев, който още накуцва. И сега ще трябва да отстъпи мястото си на своя близнак Борислав. Интересен момент в 84-та минута. Няма смисъл да се рискува с здравословното състояние на Радослав Цонев.
Лудогорец повежда на Локомотив Пловдив с 1-0. Мача, който започна в 19 часа и 30 минути. Разградчани правят важна стъпка към третата си шампионска титла. Попадението е дело на Ролан Безик. В 18 часа матч, който е от втората седмица, противопоставящ съставите на Нефтохимик и Пирин Гоце Делчев. Десетина минути преди края на двобоя, 1-0 в полза на Бургазли. А в края на първото полувреме, пак в двобой от втората седмица, Берое води на Любимец с 1-0. Знаете, утре от 17.30 Славия домакин на Черноморец. Дербито на кръга в 19.30 отново утре по ТВ 7. Литекс срещу Ботев Пловдив. Спор между третия и четвъртия в временното класиране. В 85-та минута натича. Черноморец стъпва на Левски с 1-2. А Стиван Петков получава жълт картон от Ивайло Стоянов за това, че разкара топката след като бе излязла от игра. Дали излязла с пълния си обем или не, е без значение. Реакцията на Стиван Петков е необоснована. Двама футболисти в синьо се превиват. Положението ви предлагаме тук. Пореден шпагат на Пламен Димов беше ударен от своя отборник в опита си да го прескочи. Болезнено, болезнено наистина. Стиван Петков опита да прескочи Пламен Димов, закачи го с бутоните в лицето. Ивайло Стоянов веднага даде знак на медицинския щаб да се появи на терена. Кирил Котев е вън от кожата си. С гола на Валери Божинов през второто полувреме Левски води на Черно море с 2-1. Прекрасно центриране на Владимир Гаджев и безапелационен удар с глава на Валери Божинов. Кирил Котев го изпусна, а Георги Китанов нямаше какво да направи. През първото полувреме Гаджев даде преднина на сините в 8-та минута след точно изпълнена дуспа. В 12-та обаче Домовчински изравни, а Ивайло Стоянов показа още един жълт картон в суматохата, докато гледахте повторенията. Михаил Венков изсипва топката в наказателното поле, където Горан Блажевич няма проблеми. Даниел Георгиев остави топката зад себе си. Добро подсигуряване. И Сашо Александров има възможност да организира една от последните атаки за своя тим в двобоя. Елиминира Цветан Генков, който си помогна с ръка. Странно защо не прозвуча съдийски сигнал. Цветан Генков връща назад. Микил Рачев загуби тъча за варненци, бързо изпълнен от Иван Коконов, който хвърли дълго към Димо Атанасов. Орлин Старокин срещу Димо Атанасов. Игра в рамо в рамо или нещо друго. Владимир Гаджев иска обяснение от съдията зад вратата. Орлин Старокин в единоборството срещу Димо Атанасов тук. Жълт картон и за Владимир Гаджев заради бурната му реакция. А междувременно поредните носители на жълти картони са Станислав Ангелов и Кирил Котев. Доста картони показа днес Ивайло Стоянов. И Владимир Гаджев също с официално предупреждение. Поглед към хронометъра, 88 минута. Иван Коконов. Сашо Александров. Китанов излиза до централната линия на терена. Действа сигурно. Сега обаче трябва да се връща под рамката, защото може да бъде прехвърлен. Има високо вдигнат флаг.
Сигнал за засада. Тези два отбора наистина правят вълнуващи мачове, независимо какъв е заряда и залога в срещата. Потвърждение за картона на Станислав Ангелов. Орлин Старокин ще чисти. Прави го Даниел Георгиев. Бергонси. И отново засада. Футболист на Черно море. Зад последния в защитата на Левски. Да видим. Може би имаше засада, макар и с малко. Гаджев. Сашо Александров успява да отнеме чисто. Не изчерпаваме енергия има Сашо Александров. В този момент четвъртия съдия вдига табелката за допълнителното време. 5 минути назначава Ивайло Стоянов. 5 минути до края на този сблъсък между сини и зелено-бели. Още едно нарушение. Напомням ви, че Станислав Ангелов вече има един жълт картон. Той бе в тази ситуация и дръпна Денилсон Бергонси. Пожали го Ивайло Стоянов в тази ситуация. Бергонси веднага показа към съдята, че иска втори жълт картон за Станислав Ангелов. Даниел Георгиев. Топката е върната от Кирил Котев с глава в наказателното поле. Валери Божинов. Точно Валери Божинов бе избран за играч на матча от вас, уважаеми зрители. Сашо Александров. Иван Коконов. Агресивно влезе Ники Орачев. На ръба на позволеното. Михаил Венков. Изсипана топка в последните минути. Кирил Котев играе като централен нападател. Забрави за ангажиментите си в защита. И сега числено преимущество. 3 на 2. Валери Божинов подава към Цветан Генков. Китанов обаче се усети и излезе. Станислав Ангелов. И пак Станислав Ангелов може да стреля. Прибира топката на левия си крак. Подаване. Изстрел от дистанция в аут. Държи се за главата Борислав Цонев. От движение без подготовка стреля Борислав Цонев. Не лошо изпълнение на младока. Кирил Котев отказа се да гардира тази топка. Чупне я в крака на Валери Божинов. Отигра хитро положението Котев. Китанов. Китанов бърка. Валери Божинов сам срещу него. Подава в дясно Валери Божинов. Непростим пропуск. Левски можеше да реши всичко в добавеното време на матча, но Стиван Петков се размина с топката и интригата в двубоя остава. Сашо Александров има много пространство пред себе си, ще го използва. Финт срещу Борислав Цонев и комбинация с Валери Домовчийски. Шпагат на Сашо Александров, чисто за топката игра. Ядосва се Георги Иванов. Отново грешката на Китанов. Цветан Генков го пресира. Валери Божинов подаде към Стиван Петков. В последния момент топката тупна пред Стиван Петков. Той се хвърли на шпагат, но се размина. А с това пропусна и да вкара на връх рождения си ден. Какъв по-хубав подарък от това? Ето още веднъж изпълнението на Михаил Венков. Дали топката не докосна тук в ръката Пламен Димов? Това е въпроса. Кирил Котев извиси се във въздуха. След това топката е продължена. Сега Валери Домовчийски. Невероятно разбъркване. Съседни усилия сините избиват. Атаката на Черно море продължава чрез Сашо Александров. Той се освободи от Борислав Цонев, но Мики Орачев се притече на помощ и с дружни усилия. Гостите избиха във ъглов удар. Георги Китанов на спринт в наказателното поле на Левски. Каква драма в края. Иван Коконов. Центрираме на Иван Коконов.
Топката е насочена към Китанов. Той пада, след което Михаил Венков отправи удар неточен. Още веднъж ситуацията. Стиван Петков с важна намеса. И изключително неточния удар на Михаил Венков. Нямаше как да легне на тази топка. Тялото му остана назад, затова и удара излезе в аут. Високо-високо над напречната града на Блажевич. 4 минути и 23 секунди изтекоха. Отново изсипана топка. Борислав Цонев избива. Владимир Гаджев. Справи се с Стефан Станчев. Подава към Станислав Ангелов. Меко центриране на Станислав Ангелов към Владимир Гаджев. Той подава и каква намеса на Китанов. Аплодисменти и за вратаря на Черно море, който предотвратява сигурен гол. Левски пропусна да нанесе своя удар. Дълбоко в добавеното време. Елин Топозаков иска обяснение от четвъртия арбитър. В този момент неговия колега Ивайло Стоянов дава край на матча. Вълнуващ двубой наблюдавахме, дами и господа, на тича. Ето я и последната ситуация. Владимир Гаджев подаде към Борислав Цонев, който технично се опита да преодолее Китанов. Плонжа на вратаря беше прекрасен. Преди това пък Стиван Петков пропиля чудесна възможност за своя отбор. Така или иначе, въпреки тези два пропуска, Левски победи Черно море с 2-1. Феновете на варненски отбор трябва да изпратят с аплодисменти Георги Иванов, защото той направи много за този отбор. Как се разви срещата? Левски поведе през първото полувреме с гол от дуспа на Владимир Гаджев. Валери Домовчийски изравни. През втората част Валери Божинов в 53-та минута донесе трите точки за отбора от София, който събира 59 и вече е само на 5 от тима на Ботев Пловдив, който утре гостува на Литекс в